най-добре ще е да се омъжи за мен. Моля? Сега арочите са отворени. Започва страшния съд. Къде е баща ми? Здравей, тате. Това е той! Баща ти! Иде сватба. Нека се израдва дядката на нашето мова, като за последно. Опа! Къде е Попова? Класик. Те първо ще става интересно. Казваш едно стихотворение. И се жениш! Сватбата на Александра ще бъде утре. Васил Банов, Мария Бакалова, Филип Аврамов, Антон Радичев, Малин Кръстев. Наистина ще се женим. Какво ще правим сега? Герасим Георгиев Геро, Станимир Гъмов, Стефан Денолюбов, Китодар Тодоров, Яна Маринова. Господи, как го измисли това, бе? Какво ще правим сега? Сега ще отида да пикаем, ще взема една бира и после отида на плаж. Обичате се много с баща ми, нали? Айде, стигай ти. Нали срещна любовта? Не знам аз тази любов. Тук са 5000. Добре, нали? Чичо, какво стана като дойдоха проститутките? Какви ги вършите, блудници вавилонски? Баба, ти на колко години си? Ицко, как баба? Тя е само на 23. Ицко, имаш много хубаве. Ти ако видиш баба... Ти ще получиш наследството. Вече започнахте да делите, нали? Баща ми каза, че е приписал всичко на вас. Преди малко на мен ми каза, че е приписал всичко на вас. Обаче защо? След толкова години изведнъж се събрахме тук. Не ви ли е гнус, бе? Благодаря ти, че не ме остави и не се отказа от мен. Ама вие се какво искате? И мен да разплачете, а? Обичам я! Обичам я! Ще се оженя за нея! Направихме го в името на любовта! И пак ще го направим, ако се наложи. Не си отивай, любов. Не си отивай.